По същия въпрос искам да кажа, ето ноецата у мене, как почиствам тези топузи, ги, и тук гледай ги, тези топузчета. След 10 дена ще ги продавам. Ето тук пък другия сорт. Бюлско сърце, гледай какво чудо, ела тук. Няма борса, бе, той е мое производство. Зете помага, гледай, бюлско сърце, гледай, мам той. Какво искаш? Втори род, гледай. Снимай бюлско. Скъпичко ще е. Скъпичко ще е той бюлско. Гледай го насам. Да реже ли още? Я гледай. 10 дена няма борса. Аз съм борсата, гледай ги. Гледай ко чудо. Гледай, след 10 дена. Български сорт, гледай го, аз ще варя себе. Я гледай той. Кило става, кило и 100. Гледай, а тези буци сема ли ги, буците, а тези буци? Аз не мога. Бюлско сърце. Кой? От днеска брои 10 дена на пазара съм. Я той да виж. А той, гледай го. А нататък, тук гледай. Тук. Гледай. Тук. Го, ела тук. Пинк рок, гледай. Гледай. Пинк рок. Какви борси, бе, братко? Я гледай. Ела тук сега да виж амати. Я гледай той. Какви борси, бе? Я тук виж, бе. А тези ботуи. Червено виж. Тук червено той. Пинк рок се казва. Го, гледай. Гледай го тук. Гледай го. Не, гледай го, да берем. Ала сега тук, като не вярват тези. Ела тук, а той да видят. А той. Той виждаш ли го? Гледай го. Снимай го. Го. Гледай как ги режа. Тук, чакай да отрежа да го видиш. Аз ще го чистя. Гледай тук. Какви борси, бе, братко? Мене му възмути. Гледай тук виждаш ли ги тези? А тези пътлаци. Ама тези пътлаци. Сега да чисти. Гледай. Зато са, не съм се обидел, ама искам да покажа. Не се обидел, ама не го забравяш. Не го забравям, защото каза, той прекупува. Какво прекупува? Я гледай. Така се пошегувал, ти дай сега. Я гледай, откъси той да видиш. Откъси. И той добре, че се пошегува. Я гледай. Добре, че се пошегува, че... Няма да го види да яде пред хората и за деца и за всичко. А чуя. Друго нещо искат ли да? Друго ли? Я гледай, тук. Не. Тук. Я те как ти да еш от здравото. Ето и вече го изядах аз. Изядай.